Ало, здравей, Исмаил. Здравей, Кейси, как си? Съжалявам, брато, не можах да вдигам тогава, като ти ми се обади. Няма проблем. Да, знам. Ние се чухме с него. Естествено, там комуникацията е стрикна и аз го предупредих, когато има нещо, веднага да ми се обади. И да, днеска съм изпратил тристранното споразумение, тъй като вече цифрите са ясни. Изпратил съм тристранното споразумение към юристите да попълват. И там имаше едни други документи, които иска той. Ти ги виждаш, понеже съм те копирал и в кореспонденцията. Получаваш документи за тежести, извадено е, ние го извадихме, изпратихме му. Така че във вторник, вие подписвахте ли договора? Да. Да. Естествено, това е реда. Да. Идеално аз в понеделник ще натискам да е готов тристранното споразумение финално с цифрите вече и това чакате от банката. Това като е готово и отиваш и подписваш и след това вече насрочваме дата за нотариус. Да, насрочваме дата за нотариус. И да, това е той ти каза сигурно ще има едни пари 4000 и няколко беше в брой или по банка в деня на сделката. Ще трябва да платиш. Как ти е удобно, така ще и зависи от тебе, да, аз така ще кажа на договора да се направи така. Казвай ти, ако може, да го направя според твоите възможности, да е брой или кеш, или по банка. Няма никакво значение от коя банка, от къде. Да, клиентът ще иска преди да подписа да вижда платежното, че е платено. Това е изискването, да.
документ към Слави, пращам и към тебе същия документ. Аз когато изпратя тристранно